Здравейте, приятели, почитатели на ансамбъл Кралска младост при Общински комплекс Дворец на културата Перник. Честит празник на всички приятели, на всички самодейци, на всички професионалисти от ансамбъла Кралска младост, на всички хора, които са допринесли за тази 60 годишна история. Бъдете живи и здрави, обичайте ни, за да ви обичаме и ние чрез нашето изкуство. Нашият ансамбъл е създаден през далечната 1959 година, като в началото започва да функционира като танцов състав с първи хореограф Димитър Ненчев. Три години по-късно се създава и народния хор с ръководител Иван Тончев и съответно печели първите си заявувания на 4, 5, 6 и 7 републикански фестивали. Неотлъчно първенец в България. Ансамбъл, който допринесъл за развитието на кралския фолклор в много висока степен. Всичко това нещо доказано и синхронизирано през тези 60 години. Много поколения от самодейци преминаха през репетиционните зали на Двореца на културата. Много от тях създадоха семейства точно тук, защото тук се възроди тяхната любов. Освен към фолклора и към самите тях, те създадоха семейства, създадоха деца, а най-радостното е, че техните деца сега са продължители на тази традиция. И, както казва българина, ръка за ръка, се хванахме отново за хорото, за да пребъде и да бъде вечен нашия ансамбъл. Моите предшественици, като Кирил Методиев, Татяна Тончева, Борис Миланов са допринесли за развитието и утвърждаването на този професионален оркестър. Един от най-добрите в Югозападна България. Аз съм горд, че съм член на този оркестър, че съм негов ръководител и че имам възможността да работя под купола на най-прекрасната сграда на културата в Перник, а именно Двореца на културата. Чрез много турнета нашия ансамбъл е покорил три континента. Нашия ансамбъл е носител на орден на честа, диплом на честа по-точно казано, от Португалия. Носител е на много престижни награди от европейски фестивали. Не само наградите са важни за нас. За нас е важно удовлетворението от това, което постигаме и правиме на сцената. В ансамбъла попаднах преди около 15-тина години и имам удоволствието да работя с едни от най-талантливите гласове в града, да развивам тяхния потенциал. Три години след създаването на танцовия състав към ансамбъла започва да функционира народния хор с ръководител Иван Тончев. 79-та година той е под ръководството на Борис Миланов. През годините негов диригент е била и Живка Бърнева. Впоследствие се включвам в това голямо семейство и аз. Моята задача с тези талантливи деца е да продължаваме една традиция, създадена през годините, която да покаже красотата на българския, по-скоро на кралския фолклор. Гюлю, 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 ви, ви, те, ви, те, мой ле, ми, май ле, арно ли е
яко райно. Арно ли е? Ага. А има ли? Има, има. Как да нема? Е-е-е. За мен е много важно да предам на децата да усетят тръпката, да се чувстват горди за това, че са българи, за това, че носят и са наследници на едно невероятно изкуство. Опитвам се да създам в тях така желанието да бъдат носители на ценността на българското. И мисля, че това, което всъщност мене ме води напред в работата с тях, е неизчерпаемия талант, който, макар че се променят времената, не спира. Когато видя едно малко детенце с гласче, което е на камбанка, за мен е истинско удоволствие и давам всичко от себе си да предам това, което българите сме наследили. Ансамбъла за народни песни и танци «Граловска младост». Като хореограф постъпих в Двореца през 1990 година. Като ръководител на детски танцов състав и след няколко години започнах работа с концертния танцов състав. Аз съм най-гордия и най-щастливия хореограф в Перник, защото имам честа да работя с такъв уникален оркестър към танцова състав, към ансамбъла за народни песни и танци «Граловска младост», с най-големия корепетитор Иван Иванов и с чаровната певица Силвия Симеонова. От тук, от Граво, тръгва целият фолклор в България. Това го казвам с горно дигната глава. Първите хореографи, които са в София, са от всичките съперничани. Димитър Димитров, Палаврата, от Враня сцена. Петър Григоров, от Ярджиловци. Мария Евтимова, от Дизинци. Георги Андреев, от Конска. И Парван Стоев от Горна Врапча. Това са всичките хореографи, най-големите хореографи на България са от Перник. Най-големите изпълнители на народни песни, на граловската народна песен, са наши, от нашия край. Да не ги изброявам, те са много. Най-големите музиканти също тръгват от Перник. Най-големия гайдар, първия гайдар в България, Ахмед Салиев, перничанин.
още от вратата, като идват дечицата, аз ги познавам кое ще стане и кое няма да стане. А имам деца, които по-трудно стават и аз ги зарибявам с маски. Имаме сурвакарски маски. Започвам да ги, запознавам ги с маските, запознавам ги с българския фолклор, запознавам ги с гралския фолклор, запознавам ги с историята на танца, запознавам ги с историята на музиката, запознавам ги с наши танцори, които са излезли от танцов състав. А това не са малко. Те, имаме лекари, имаме учители, имаме инженери. Ами аз по принцип малко съм строг. И може би затова строг и не много строг. Пускам им шегички, закачки и така върват нещата. И много пъти аз съм го казвал, че най-красивите деца са българските деца. И то по-точно от Перник. Най-красивите и най-хубавите деца са, защото те са облечени в българска национална носия и пеят, и свирят, и танцуват български народни хора. Аз съм директор на Двореца на културата от 2003 година, но много преди това познавам ансамбъл Гралска младост, тъй като в качеството си на заместник кмет по образование и култура наблюдавах не само културните институти, които са в Перник, но и най-големия Дворец на културата. Така че Венци, Тошко, Силвия познаваме се от много години. Имах честа да бъда директор на Дворец на културата, когато празнувахме половин вековния юбилей, 50 години. Имам честа да бъда директор на Дворец на културата и сега, когато празнуваме 60 години на ансамбъла. Искам да ви кажа, че за тези 60 години ансамбъл Гралска младост се наложи като културна марка на град Перник. Донесе изключително много награди и отличия както на Двореца на културата, така и на община Перник. Благодаря на ръководствата на града през тези години, тъй като винаги е имало едно добро отношение към ансамбъла и съответно помощ, когато е било нужно. През годините ансамбъл Гралска младост се доказа като един прекрасен ансамбъл, радващ не само перничани, но и навсякъде, където гостува в България и в чужбина. Те имат изключително успешни турнета във Франция, в Швейцария, по-далечни години в Белгия, в Канада дори, в Северна Америка. Така че с ансамбъла трябва да се гордее целият град, не само Дворец на културата. Ръководството на Общински комплекс Дворец на културата благодари
на всички художествени ръководители, музиканти, танцори, певци, които през годините превърнаха ансамбъла в културна марка на град Перник. Искрено им благодаря и им пожелавам много здраве и много бъдещи успехи. На сегашното ръководство на ансамбъла пожелавам здраве на тях и на техните семейства, все така професионално да работят и съответно да носят много награди, както на Двореца на културата, така и на нашия град. Пожелавам на всички участници от ансамбъл Граловска младост, музиканти, певци, танцори и на техните семейства и на техните близки много радост, щастие, любов и много здраве, здраве и пак здраве! Искам да пожелая на всички да бъдат здрави, да се обичат, да продължават българските традиции и нека да продължим традицията на това голямо семейство в нашия ансамбъл. Радвам се, че след мен ще останат деца, които ще са научили и са оставили, остават нещо след себе си. Надявам се достойно да бъдат мои заместници и също като мен да имат желание да продължат тази традиция. Години ансамбъл Граловска младост, това е една уважавана възраст, но Граловска младост по себе си носи младостта, така че 60 години не са много. 60 години от тук започваме да се развиваме.